Трябва ли ви различна ножица за всяка реколта? Отговорът е да. И сега ще ви покажем защо. Много хора не знаят, че когато използваме неподходящи ножици с затъпени острията, това наранява растението. Накъсаните клони се разболяват по-лесно и не дават добри плодове. Представяме ви ножиците на италианския производител Vesco. Те се отличават с остриета от закалена стомана, нагрята до 900 градуса. Това означава, че ще останат остри дори след прибиране на цялата реколта. Предлагат се ръчни инструменти в две серии. Синя серия от здрави ножици, подходящи за ежедневна употреба, и премиум серия в черен цвят, която се отличава с повече издържливост и устойчивост. Освен ръчни, имаме и ножици на батерия. С лозарските ножици лесно подрязвате клонки до 25 мм. Те са с разминаващи се острията, които режат чисто, без да нараняват растението. За да се погрижите за черешите, са ви нужни овощарски ножици. Ако дървото е младо, с тънки и крехки клони, изберете двойно режещите остриета за чист и щадящ срез. При по-дебелите клони, като на дюлята и крушата, например, гилотинното рязане се предпочита, тъй като срезът е по-контролиран. Имаме и ножици за подрязване на короните на дърветата. Режат клони с дебелина до 4,5 см, а гумените им дръжки са много удобни. Когато дойде моментът за събиране на реколтата, също трябва да сме готови с ножици за бране. Тези с прави остриета са предпочитани при подрязване на рози, лавандула, стайни растения или билки. Извитите остриета от друга страна се използват за бране на грозде, смокини, ягоди или за премахване на дръжките от ябълки и круши. В случай, че имате нужда от съвет коя ножица е подходяща за вашата градина, свържете се с нашия екип.